Иудското вастание на българите од 1876 година беше потушено с оган и меч. Когато европейските консули анкетьори обиколиха възстаналите селища, завариха само пепелища, купища от трупове, на заклани мъже, жени и деца пеленачета. Европейските народи бяха потресени. Тогава Русия се намеси. Обяви война и освободи България. А защо и Франция не се намеси? Франция трябваше да коли собствените си комунари. Жан. Да, и да крепи робството в света. Еди! Господин баронът. Ало! Еди! Ида! Отиваме на Черния остров. Благодаря ви за днес. Утре пак ще продължим. Какво гледаш като пик? Или искаш и тебе да опащаш? Приближаваме ада. Ето го и Цербера. Не знае да чета. Елате при коменданта. Едит. Минутка.
намерили на нашия остров. По цял ден гледаме острова от резиденцията и решихме да го видим отблизо. Ще палят взривове. Жена! Скрийте! Скрийте! Светилите са запалени! Назад! Назад! Светилите! Къде е госпожицата? Отиде нагоре. В каменоломнята? Благодаря ви. Ах, ако не бяхте вие! Ако не бяхте вие! Успокойте се, успокойте се. Страшното мина. Вземете, ранен сте. Коя сте вие? Как попаднахте тука? Какво делиш тука? Откъде се взе? Ние... на разходка. Дъщеря съм на френския посланник. Дайте път! Дайте път! По местата си! На работа! По местата си! Едмонд, виж го! Той ме спаси! Марши ти, бе! Какво се повърташ? Моля ви, почакайте! Кой е той човек? Защо е тук? Човек! Знам го аз защо е тук. Марш, куче красно! Марш на работа! Не го блъскайте! Моля ви, оставете го, господин комендант. Моля ви, Едит. Едмонд, това е ужасно. Аз съм българин. Не съм убиец и крадец. Заточеник още от Аплюското въстание. България от 15 години е свободна. Незаконно ме държат тука. Господин комендант, но това е скандално. Едит, моля ви да си вървим. Моля ви, Едит. Вие имате разрешение да пустите острова, но изрично ви е забранено да разговаряте с затворниците. Да вървим, Едит. Как го бият? Ах, как го бият? Едит, много ми е неприятно. Жан, ето тези пари. Наредете някак да се облегчи положението на каторжника. Папа, нима толкова струва живота на дъщеря ти. Какво говориш? Но, мама, това е един забравен политически затворник, български революционер. Жан, вие толкова сте ми разказвал за тези герои. Но след Сан-Стефанския мир всички български заточеници бяха освободени. Но този не е бил поискан от българите. Забравен. Той 5 пъти е правил опит да избяга. Но всъщност какво искаш ти? Да се застъпиш за него. Но той те е излъгал. Те всички се преструват на невинно осъдени. Какъв ли изпечен убиец е? Едмонд, нима приличаш ли убиец? Но, мила Едит, той приличаше на всички останали. Откъде човек може да знае?
Жан, човекът, който ме спаси, не е убиец. Вярвате ли ми, Жан? Вярвам ви, госпожице. Жан? Екселент. Едит. Едит. Твоите нерви не са вред, Едит. Да беше видял как го бият. Как го бият. Има ли смисъл да се хабят толкова нерви заради един каторжник? Пазете си нервите, господин барон. Антре. Слушайте, Жан. Какво е потребно, за да избяга от острова един окован във виреги човек? Потребно е, например, един голям хляб. Вътре в хляба една малка пила. Разбирате ли? Разбирам. Потребно е тъмна нощ. Така. После една лодка. Един смел лодкар. Аз, например, знам да карам лодка. Жан! Жан!
Проклетници! Крепете! Ще ви избия! Айде към пристанището! Жан! Обръснете се, облечете се, да видим как ще се уреди тая история.
на вашите заповеди, екселенция. Жан. Вие разбирате, че след тази случка не можете да останете повече в посолството. Искате да кажете, че съм уволнен, екселенция? Да. Посолството на Франция не може да бъде убежище на разни бандити и каторжници. Длъжен съм да подчертая, че беглецът, когото спасихме, е един борец за свободата. Един участник в въстанието на българите, на което и вие бяхте свидетел. И което откъсна България от Турската империя и нашето влияние. Като френски посланник аз се намирам в Цариград да укрепвам, а не да подкопавам интересите на Франция и нейното приятелство към султанска Турция. До 11 часа затворника трябва да бъде предаден на турските власти. До 11 часа и двамата ще напуснем посолството, екселенция. Капитан Нурибей, комендантът на крепостта на Черния остров, настоява да го приемете, екселенция. Търси престъпниците. Неприятна история. Едмонд, пригответе паспорта му. Поканете коменданта. Коменданта на острова. Ще иска предаване на престъпниците. Трябваше да поговорите с баща си преди той да дойде. Не иска да ме приеме. Заключена съм. Страхувам се, че на празно рискувахме главите си. Папа, бъди добър, както винаги. Аз вече не съм дете. Нека си поговорим. Това, което направихте с Жан, е толкова лошо, че ако веднага не се поправи, може да струва кариерата ми, твоето бъдеще. Какво значи да се поправи? До 11 часа беглеца трябва да се върне. Не! И слушай ме. Ти сама каза, че вече не си дете. Ще разбереш. Помисли си. Дъщерята на френския посланник и домоуправителя на посолството устройват бягството на един престъпник. Но той не е престъпник. Но аз не съм престъпник. Той не може да ме върне преди да ме изслуша. Аз съм български революционер, политически затворник. Как ще се докаже всичко това? Аз не лъжа. Всички затворници ме знаят. Калин Виденов, Калин Орелът от Каменово. Нека се проверят списъците на затвора. И там така съм записан. Чакай. Какво казваш? Кой беше ти?
Калин Виденов, български революционер. Не, ти спомена някакъв Орел. Да, Калин Орелът. Така ме наричаше народа. От Камено. Да, от Камено. Но не те ли потърсиха? Нямаш ли близки? Семейство? Само едно детенце. Момиченце. На 3 годинки. Ако е живо, сега ще е на 19 години. Те може и за умрял да ме мислят. Аз писах молби, изложение до визиря, до султана. 5 пъти дагах. За последен път, моля. Иди при везира. Иди при султана. Кажи им, обясни им. Ставаш вече досадна. Какво има? Ексцеленц, имам да ви направя едно важно съобщение. Жан, папа ще върне беглеца. Аз ви моля да ме изслушате. Кажете. Едит. Моля те. Тежка новина, ексцеленц. Избягалият тази нощ каторжник е българския въстанник Калин Виденов. Калин Орелът. Бащата на госпожица Едит. Тази сутрин всички вие сте полудели. Калин Орелът ти казвате? Да, ексцеленц. Спомнете си кръщелното свидетелство на госпожица Едит. Калин Виденов. Глупости, глупости! Това не може да бъде. На нас тогава ни казаха, че бащата е загинал. Предполагали се, ексцеленц. Жан, какво му съобщихте? Нищо. Извинете, аз... Не. Той не трябва да се върне в България. Там той ще узнае истината и тогава катастрофата ще бъде неизбежна. Катастрофата и сега е неизбежна. Не, още не е късно. Сам той за нищо не се досеща. А Жан ще мълчи. В затвора ли да го върнем? Не, не бива. Америка. Нека го пратим в Америка, при моя брат. Нека нещастието остане само едно. Повикай го. Кажи му, че в Америка той ще бъде много по-добре, отколкото в тази полудива страна. Която е негова родина. Не бива да му се позволява да избира. Ето ви паспорта. Ще заминете за Америка.
Ще ви дам пари и писмо до брата на жена ми. Той е богат индустриалец и ще ви настани. Ама... Как така Америка? Аз искам в родината си. Разбирам. Но Февзи Паша не се съгласи. Българските вестници ще ли да раздухат вашето незаконно задържане, нов скандал, усложнение? Не. По-добре отново в Зандана. Ха! Америка. Аз искам да се върна в свободна България. Детето си да потърся. Папа, но какво значи това? Откъде изникна сега пък Америка? Февзи Паша се страхува от усложнения. Февзи Паша. Февзи Паша трябваше да върне заточеника още преди 15 години. Не. Аз няма да замина за Америка. По-добре смърт. Калине, вземи паспорта. Излезеш ли от Турция, всички пътища водят за твоята родина. Забавиха се. Дали турският чиновник няма да разкрие фалшификацията? Ще го донесат. Паспорт ще имаш. Героите от Парижката комуна. Домбровски, Девеклюс, учителката Луиза Мишел, гордата наша лавица на свободата. Когато я изправиха пред военния съд на Тиера и Галифе, тя викна в лицето на народните убийци: ясно е вече, всяко сърце, което топти за свободата, има само едно право – да получиш парче олово. И аз искам своето парче. Ако не сте подлеци, убийте ме. Убиха ли я? Не посмяха. Пратиха я в каторжния ад на остров Нова Каледония. И тя като мене. Но ние ще им се отплатим. За всичко ще им платим. И за кръвта, и за гилотините, и за братската гробница в Перлашес. На мястото на загиналите идат нови бойци. Праги в Интернационала е този мъж. Карл Маркс, създателя на научния социализъм. Не знам дали в България има социалисти. Не може да няма. Щом някъде се посади капитализъм, никне социализъм. Българите са свободолюбиви, умни хора. А днес всички умни хора стават социалисти, марксисти. Карл Маркс. Ще запомня това име. Всичко е наред, ефенди. Защо така много се забави? Яваш.
който много бърза изпревара късмета си. Землю, родна моя, свободна моя землю. Дерьёвен так затворен, там легла знезандане. За народа сам се борил, за народни правдини, а народот ме зад. Срещу баес и черно ще се борите, а? Избори ще печелите, а? Русия! Най ви сега Русия! Удрейте, бе! Черно. Дръжте го неговата вяра, социалистка! Работници, вашите интереси изискват изменение на сегашните обществени наредби. Вие сте класата, която днес е най-революционна. Тя днес носи знамето на напредъка и освобождението на човечеството. Това знаме е червеното знаме на социализмът. Ами ти, бе? Какво правиш тук? А? Чета, бе. Кой си ти? Откъде идиш? Аз съм чужденец, бе. Сега пристигнах. Я си дай документ. Че нема и документи трябва. Хайде, не се втилявай, а ми давай документа. Да не си паднал от небето. На френски пише.
На френски? Ние рекохме да не си някой от нашите социалисти. Избори правим, та... Бой ще падне! Бой! Ще отида с Жан и ще го намерим. Аз не мога да го оставя. Баща ми е. И не веднъж, а 2 пъти ми е дал живот. Как ме сграбчи в каменоломнята. Той не знаеше коя съм и пак не ме остави. Мога ли аз, когато вече знам, да го оставя? Ти можеш да постъпиш както намериш за добре, Едит. Чудесна разходка, Едит. Много, много загубихте, че не дойдохте с мен. Извинете, аз влезах така изведнъж. Не, Едмонд, останете. Искам да споделя с вас безкрайното си щастие. Щастие? Говорете по-скоро, Едит. Дълго е да се обяснява. Чуйте само края. Каторжника, когато спасихме, излезе мой истински баща. Ваше превъзходителство, каква е тая шега? За щастие или нещастие, Папа, само за щастие. за щастие, думите на Едит не са никаква шега. Това наистина е краят на една стара история. Ей, Богу, нищо не разбирам. Ще ви обясня. През 1876 година аз бях френски консул в България. По-точно в Пловдив. Тогава още нямаше България. Имало е, но не е била свободна. Да, това е по-право. По нареждане на европейските правителства, ние трябваше да обиколим страната, за да установим зверствата, извършени от турските орди през априлското въстание. Ние възприемахме особено дълбоко трагедията на българските сирачета, тъй като сами наскоро бяхме загубили единственото си дете, нашата 3-годишна Едит. И когато жена ми зърна малката невянка, която много напомняше собственото ни дете, пожела да я усинови. Господи, но как така? Така. Българинът, който служеше при турските власти, някой си черни ни увери, че бащата на детето, български революционер, умрял в турските затвори. И сега... Се оказа, че героят не бил умрял. Значи, вие не сте де Монталамбер? Както чухте, аз съм дъщеря на един каторжник. Кого дири ваша милост? Кого казвам дири ваша милост? Трябва да съм сбъркал. Отдавна не съм... Но майче, тука беше къщата на Калин. На учителя Калин Виденов. Много отдавна помните вие. Че кога беше то? Забрави се вече. Бог да го прости, Калина. Затри се по турските зандани. А имота си той още от по-рано му продаде. Че той имаше семейство, дете. А вие кой ще сте? Откъде сте? Учител бях. Съученици сме с Калина. Какво е станало с детенцето му? Детенцето ли? Момиченце, майче беше. И то се затри някъде по сиропиталищата.
Сакрилище. Право да се каже, не знаю. Ага, усинови го май французския консул. Ама вие, какво така присъци? Какво си се тайчал? Цуци! Цуци! Бързина! Какво, тате? Е, такова шарено! Какво си се раздрънкала? Та човек не може думата си да разбере. Той беше. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Този, който падне в бой за свобода, той не умира. Добър ден, момченце. Добър ден. Дядо Стоян ли търсите? Да, бай Стояна търся. Той е в печатницата. Коя печатница? В нашата? Би ли ми показал къде е, а? Че как да не знаеш нашата печатница? Ти не си ли социалист? Аз ли? Че как да кажа? Какво толкова? Или си социалист, или си консерва. Какво е това консерва? Хе, не знае какво било консерва. Консерва значи консерватор. Всички хайдуци от бандата на Черню и Хаджи Пенчо са консерви. Консерви? Кажи да, какъв си по партия? А по-напред ти кажи какъв си. Аз съм социалист. Тогава и аз съм социалист. Тогава каже. Тръгвай. Дадох им да разберат. Слушай. Работници, едничката партия, която представлява и защищава вашите интереси, е Българската социал-демократическа партия. Вашите интереси, вашето бъдеще, изискват да гласувате за кандидатите на нашата партия, които са кандидати на работническата класа. Нашата крайна цел е да се премахне частното владение на средствата на производството и да ги направим обществена собственост. Вашите интереси изискват изменение на сегашните обществени наредби. Вие трябва на предстоящите избори съзнателно да гласувате за кандидатите на Българската социал-демократическа партия. Прочие към урните. Да живее международния социализъм! Дядо купи машината, а другаря Димчев стана редактор. Той е бил затворник в Русия. Огън човек. Като пуснахме първия брой на вестник Работник, консервите побесняха. 3 пъти караха и дядо и Димчев в околиското. Не, дядо 3 пъти, а Димчев 5 пъти.
Видиш ли ги, шайкаджиите на консервите? Пак ще трепят някого. Чакай, печатницата! Нападат! Консервите нападат печатницата! Човече, не се шегувай. С паметта на мъртвите герои шега не бива. Аз съм бай Стояне. Оцелях. Кажи речи, възкръснах. Жив съм, както виждаш. Калине, братко! Не можете да го стигнете! Като знаех, бяга кучето му мръснал. Съберите материалите! Всички материали! Момчета! Братя! Голяма новина! Голяма радост! Върнал се е жив и здрав! Калин Морелът! Айде, не! Кой каза? Не може да бъде. Ето го! Вижте го! Всички го смятаха за умрял, а той бил жив! Жив бил юнакът! Братя, позволете ми от ваше име, от името на целия български народ, да стисна ръката на мъченика и да му кажа: добре дошъл в родината си! Аз си стоях концерт, знал и него, казали всички, къде модел. Ти ли си, братко? Той е, брате! Той е! Аз съм. Ами мене познаваш ли ме? Атанас, Мечко Балкан, жив ли си знаменосец? Ега ще ви покажа аз как се
грабят чужди имоти, как се трушат глави и печатници. Аз ти казах, прати първо стражари да арестуват тия мръсници. А шайката после. Ти не. Имало все пак закони. Конституция. Нати сега конституция. Non lex, sed applicatio. Не е важен законът. Важно е приложението му. Маскари! Негодници! Една машина да не можете да струшите. Че защо дадах толкова пиени? Ех, да бях там. Щях да им дам да се разберат. А пък аз вече бях приготвил телеграма до София. Днес възмутеният народ разруши развратното социалистическо гнездо. А то народ о темпора о морес. Сега те ще телеграфират. Трудовият народ се струпа и прогони правителствените шайки. Ех, вие, негодници! Напразно едете държавната пара! А че и боятът отгоре. Дойде им помощ господин Колиски. Аз тък му бях подигнал с лоста колелото. Не знам! Аз стигам ръце! С господин Черно ще се разправяте. Да знаете, ако загубиме изборите, той всички ще разгони. Бъди спокоен, господин Черно Чорбанжийски, до сега избори не е загубил. На здраве. Щом влязох в града с руските войски, първата ми работа беше детето ти да подиля. И тогава узнах историята с Черньо и с консула. Отначало побеснях, да, готов да го застрелям. Но после си казах, може би пък да е за добро. Късмет да е на детето. Че ако беше останало тука, кой знае дали би оцеляло както толкова други сирачета. А сега ето на. Ти значи лично я видя. Нали ти казах, още в каменоломната нещо клъцна в сърцето ми, а и после. Но когато я видях, кой ти е можал да допусне и да помисли, изясни ми се чак тука, когато чух кому и защо е била дадена. Сега, Ако беше я видяла хубава като майка си, вие каза, Вие ще се върнете в родината си. Ще намерите детето си и ще бъдете щастливи. Само, че тя вече е пораснала. Станала е голяма девойка. Кой знае дали ще я познаете? Жан, как мислите? Дали ще я познае? Господи, какво става с тези хора?
Милата. Тя за нищо не се досещаше. А ти я подсети, напиши. Уреди се работата за къщата с онзи хайдук и пак се върне в Цариград. Намери я, разкажи кое как е било и тя, ако е такава, каквато ми я описваш, ще те разбере и ще се върне в родината си. Имам ли право заради моето нещастие да посягам на нейното щастие? И да би се решила да се върне? Какво ще прави тук между тия зверове? Как какво? Ще прави това, което правят толкова други просветени българки. Ще работи. Ще се бори за народа си. Лесно е да се живее на готово, но не е честно. България има нужда сега от всички свои просветени и честни синове. Нейното място е при нас. Не на дъщеря ти, на тебе ще направи предложение. Любовно. Офицерче с мустачки. Този е Амина мон папа. Le société de la fabrique. Ортак във фабриката. Как може така, бе, джанам? Нали казваше, че Калин е мъртъв? Всичко уж беше наредил троши тага. Наредено беше, ама на, възкръснал. Когато го зърнах, смъртта сега, че видях. Брехче, проклетия! Брехче, беля! Че той сега всичко може да разкрие. О! Не напразно се е събрал с ония хайрсъзи социалистите. Разбойник при разбойници отива. Или на оня свят. Не може ли тъй някак с добром да го прикоткаме? Калина ще прикоткаш. Абе, служба да му предложим. Па и как да ти кажа, имота му да върнем, къщата му. Трябва да се хвърля и къса. Нямам аз нито имот, нито къща за връщане. Аз политика правя. Ей, човече, да не хлътнем. През кръв ще мина, но изборите ще спечеля. Аз отговарям. От тебе ще искам само 15 Наполеона. Аз давам 15 и ти 15. 30 стигат. Делили сме до сега всичко и тие ще разделим. Последно. Докато България беше под робство, теглото все някак се понасеше. Но когато в 1878 година руските братя освободиха земята ни, мъката просто ме разяде. Ден следен очаква да бъда потърсен, да бъда поискан. Ако не от София, то поне от Каменово, от моите съграждани, от моите другари по борба,
и тегло. Писмо ни показаха, че си бил умрял в Зандана. Писмо ни показаха. Не се получи никаква вест, никакво застъпничество от никъде. Само единствен човек се намери. Жан, оцелял борец от Парижката комуна. С риск на живота си комунарът ме спаси от страшния акт на Черния остров. А консулът, който беше взел детето ми, поиска да ме предаде на турските власти. Не ми даде паспорт за България, в Америка не пращаше. Тогава Жан успя да ме спаси с фалшив паспорт. И ето, доживях. Върнах се. Но това ли е родината, за която мечтаех? Това ли е свободна България? Тебе питам, Атанасе. Тебе, бай Стояне. И тебе, млади и образовани момко. Всички ви питам, къде е свободата, за която се борихме, страдахме и мряхме? Къде е млада България, за която измряха хилядите руски синове? Де е знамето на Ботев и Левски? Вас питам. Кажете ми. Няма я свободата, Калине. Потъпкаха я. Като питате, ще ви кажем. Верно е, че свободата я няма в родината ми. Предателите на априлското въстание, вместо в гроба, отново са на власт. Депутати, фабриканти, обирници, нови паши-бузуци вилнеят, бият, убиват и грабят народ поробен. Но борбата за свобода не е спряла. Срещу старите изебници се надигат вече нови борци, синове на младата работническа класа. Ние, социалистите, ние издигаме още по-високо знамето на Левски и Ботев. Ние подаваме крепката си десница на борците от Възраждането, за да довършим с общи сили недовършеното дело на свободата. Приемате ли нашата ръка? Блести издалече сияйна зора. Блести издалече сияйна зора, пред лестницата свобода светлина. Блести издалече сияйна зора, пред лестницата свобода светлина. Нас любов ни свързва, дългът ни зове, борбата свещена за хляб свобода. Нас любов ни свързва, дългът ни зове, борбата свещена за хляб свобода. Ей, облаци черни в мъгли, що сте ви, свободата вас ще разпръсне надви. Ей, облаци черни в мъгли, що сте ви, свободата вас ще разпръсне надви. Нас любов ни свързва, дългът ни зове, борбата свещена за хляб свобода. Нас любов ни свързва, дългът ни зове, борбата свещена за хляб свобода. Карл Маркс.
правил живота на Калин! Татко! Татко! Тате, да видиш колко лошо пише тука. Ама кого си предал, бе, тате? Предал съм! Предал съм! Черню взел от Иван Заякът архивата на комитета и вместо да я скрие на сигурно място, веднага затичал за конака. Видиш ли го како Станки, колко ми учи? Трайма, трай да чуеме. Трайма да чуем. Къде е оня? Господин Черню? На, чети! Просвещавай се! Околийски началник. Баба! Ерекенде! Бай Черню, моля те, остаци само знаеш да вилиш. Работа да свършиш, никакъв те няма. Ама, чакай бе, човече. Чакам те аз. 2 години те чакам. Маршо тука! Убили си грошта! А смях ще ме правиш ти мене. На ура ще ме дигаш. Казах ли ти аз да разтрушиш тази мръсна печатница? Или чакаш да ни изгонят с камъни? Виноват! Виноват! Щом видя, че този скитник е дошъл от Джендема, не можа ли да го пипнеш, да го тикнеш в дранголника? Ама това е Калин Орелът. Аха! Орел! Орел! Ако той е орел, ти си... Гарга! Гарга! Калин е мъртъв. Мъртъв е! Чуваш ли? Грижа сега за нейния гроб, докато и мен ме приберат. Че е дошло, май да речем, излизайте мъртви, да влизаме ние живите. Ето, този е. Да взема свещичка да припаля кандилото.
Тук съм, татко. Дойдох си. Погледни ме. Аз съм, татко. Дойде си. Дойдох си, татко. И никога няма да се разделим. Никога. Научи ли стихотворението? Научи го, Чичо Калин. Я да те чуя. Жив е той, жив е! Там на Балкана, потънал в кърви лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабя на две строшена. Очи тъмнеят, татко, глава се люшка, уста проклина, цяла стерена. Тот, който падне в бой за свобода, той не умира, не го жалеят. Земя и небо, звяр и природа, и певци песни за него пеят. Братя! Мили братя! Другари! Калин! Орелът! Другари, престъпната ръка на наемен убиец отне живота на героя мъченик Калин Орелът. Капиталистите, убийци, ще отнемат живота на още много синове герои. Но нашата борба няма да спре. Това царство кърваво, грешно, царство на подлост, разврат и сълзи ще бъде разрушено. Народът спира нови сили за новите тежки битки. Борбата ще бъде кървава, но велика. Вярвайте, другари, и на нашата улица ще грейне празника на свободата. Ще грейне. Ще грейне. Ще грейне.